Здравейте, аз съм Иван Маков Гатака. Добре дошли в поредния урок от серията за обектно ориентирано програмиране. В предишните се запознахме с наследяване, Public Private Protected. Тук ще се запознаем с два магически метода Get и Set и какво точно правят те и как трябва да се използват и защо е хубаво да се използват и да ги знаете. Продължавам с кода от предишния урок. Може да си направите вие самички нов клас, няма никакво значение. И за да ви покажа всъщност къде е полезно да се използват Get и Set, нека да сложим в класа Animal едно свойство, публично свойство, което се казва примерно Name, което всъщност ще държи в себе си имената на животните, хората, супермените, защото всяко животно, човек или супермен трябва да има някакво свое име, за да може да се обръщаме към него. Най-обикновено свойство. И понеже е публично, може съвсем спокойно да го достъпим и да кажем, че това име е равно примерно на Гатака и така нататък и така нататък. Ако това нещо не ви е ясно какво точно правим тук в момента, върнете се към предишните уроци. И в последствие това може да го четем, може да го пишем, всичко е нормално. Ако свойството естествено е public или ако е private или protected, ще получим грешка. Добре де, но какво ще стане, ако се опитам да запиша в свойство, което е name 1? Това свойство не е декларирано никъде. Нито тук, нито тук, нито тук, няма го. И в последствие се опитам да го прочета, да видим какво всъщност има в себе си, какво държи в себе си това свойство name 1. Нека да изпълним съответния код и вижте какво получаваме. Гатака. Добре де, как стана цялата тая работа? Ние пишем в свойство, което не е дефинирано, опитваме се да извикваме, го пишем в него, не получаваме грешка, ами на всичкото отгоре, в последствие може да го четем, може да си пишем пак в него и така нататък. Това нещо е много специфично за PHP. Хората, които се занимават с Java или .NET, най-вероятно са изтръпнали в момента, защото са разбрали за какво става въпрос. Но понеже PHP е динамичен език, той ни позволява динамично да създаваме свойства в класовете. Не е необходимо да бъдат декларирани, за да може да ги създадем и за да може да ги пишем. Защото PHP е динамичен език. При Java и при .NET и при другите силно типизирани езици, това нещо ще ви изтрещи още в compile time. Няма въобще да се компилира този код и да стигне до никъде. Но понеже PHP е динамичен език, ние може да правим подобни неща. Ако се опитаме да извикаме метод, който не е дефиниран, ще получим фатална грешка. Но при свойствата, ако се опитаме да пишем в свойство, което не е дефинирано, няма да получим грешка. PHP ще го създаде за нас динамично и ще присъедини съответната стойност. Тоест, това е абсолютно идентично на следния код public name 1. Ние PHP ще го дефинира за нас в runtime, без да има нужда да го дефинираме. И това нещо програмистите на PHP, т.е. хората, които пишат PHP езика, са достатъчно мъдри да преценят, че всъщност може да е много полезно. Защото PHP е динамичен език и там е една от много големите му сили. Но също така може да бъде и много голям проблем. Защото всеки може да се създава някакви си свойства от някъде си и да си пише някакви неща в тях. Тук много сериозно се нарушава цялата идея на капсулацията, че обектът държи данни и логика в себе си и ние определяме откъде може да влиза и излиза информация. И тук в един момент имаме някакъв механизъм, който позволява на всеки да пише вътре по обектите каквото си иска. Това може да бъде много опасно. И PHP са решили проблема последния начин. Ние може да оставим тази функционалност и да използваме, когато сметнем, че имаме нужда от нея, но имаме и начин да се предпазим и от нея. И точно тук идват магическите методи. Предполагам сте гледали урока за конструктори и деструктори, където се запознахме с двата магически метода Construct и Destruct. И в крайна сметка магическия метод е най-обикновен метод в класа, но името му има специално значение за PHP. Когато стане дадена ситуация и този метод с това име съществува вътре в класа, той ще го извика. Специалното нещо за конструктора е, че се прави инстанция. Специалното нещо за деструктора е, че се унищожава обекта. Тук ще се запознаем с магическите методи Get и Set. Нека да направим магическия метод Set. Public Function. Магическите методи са обикновени методи, просто имат малко по-различно, имат точно определено име и точно определен подпис. Магическият метод Set винаги приема два параметра. Име и стойност. Не може да приема един, не може да приема три. Приема два. И нека всъщност да видим какво представлява, какви са тези неща, какво се предава вътре в тях. Нека да сложи един BR, просто е така за четимост. Колко пъти си казвам, че тази клавиатура трябва да бъде сменена. Между другото, тя е на Microsoft и наистина не знам защо продължавам да работя с нея, като случай, че ми е толкова неудобно. Извинявайте за това мрънкане.
това, което всъщност искаме да направим в момента е, че искаме да видим какви са тези параметри, кога се извиква този сет и какви са тези параметри. Нека да изпълним кода, както е в момента. Вижте какво получаваме. Неименно, гатака и един notice. Какво се случи току-що? Каква е разликата от предишния код? Разликата е ето този магически метод set. Set се извиква, когато ние се опитаме да пишеме в недефинирано свойство. В момента, в който PHP види, че някой от някъде се опитва да пише в недефинирано свойство, той извиква магическия метод set. Естествено, ние трябва да сме го написали. Ако го няма, ще получим ефекта от преди малко. Но когато го има, той извиква магическия метод set. И параметъра name държи името на свойството, в което се опитваме да пишем. На недефинираното свойство. Самото име. Name1. А value е стойността, която се опитваме да запишеме в него. Това е цялата работа. Name е името на свойството, value е стойността, която се опитваме да запишем. А какъв е ето този notice, който има тук? Notice идва ето от този ред. Защото когато кода мине през магическия метод set, свойството не бива динамично създадено вътре в обекта. И след това, ние като се опитаме да го четем, получаваме съответния notice, защото в крайна сметка ние четем със свойство, което не е дефинирано. Ако го нямаше магическия метод set, това свойство щеше да се дефинира на този ред и след това можеше спокойно да си го четем. Но в момента PHP е насочил изпълнението, т.е. е насочил кода към този метод set, извинявайте, и от тук изцяло от нас зависи ние какво ще правим с това нещо. Дали ще го декларираме, дали ще го запишем някъде, дали ще го игнорираме, защото съвсем спокойно, ако направим ето така, няма начин някой да дефинира свойство динамично. Просто няма, защото ще се извика магическия метод set, тук обаче ние не правим никаква работа и това е просто свойството няма да бъде създадено по никакъв начин и стойността ще бъде загубена. Така че това е механизма, който PHP използва, за да може в крайна сметка да пишем в недефинирани стойности. Представете си го като една опашка, огромна опашка. И примерно тези, които имат примерно VIP пропуски, те, които са дефинирали, отиват на някъде, точно на определено място, примерно VIP или така нататък. Тези, които не са знаят какви са, отиват към някакъв общ вход. И там вече индивидуално се решава в крайна сметка какво се прави с тях. И точно тук ние в този метод set може да си напишем някаква логика, примерно серия if-ове и така нататък. И в зависимост от това, кое е това нагло нещо отвън, където се опитва така грубо да ни влиза в класа, без ние да сме му казали, да видим какво представлява то и какво ще го правим. Дали ще го унищожим, дали ще го запишем някъде, дали ще го пратим на друг обект. Тук вече са възможности вече на чистата архитектура, нали, какво точно ще правим с него. Но въпросът е, че така получаваме отново централизиран метод. Забелязвате ли колко пъти съм използвал до сега думата централизиран в тези уроци? Защото това е една от наистина главните идеи на обектния модел. Централизиран контрол на достъпа. Къде можеш да влизаш, къде можеш да излизаш, кой къде може да пипа, кой какво може да прави. Слагайки този метод, при опит за писане в недефинирана променлива, се вика автоматично метода set и тук ние като програмисти си решаваме какво да правим с него. Ако класа ни не изисква, примерно не очакваме ние да се получаваме някакви такива данни, въобще игнорираме го и не се занимаваме с глупости. И това е цялата работа. Добре, сега ще кажеш, че добре, все пак няма ли някакво практическо приложение, това освен, нали, че слага границите, нали, ни не позволява да пишем разни нещица. Има естествено практическо приложение. Нека да направим едно свойство, прямо което ще окръстим дата и което ще бъде един празен масив, нищо повече. И нека да направим следното нещо. Тази дата, понеже е масив, казваме, че ключа на масива е името и стойността си е стойността. И какво правим в този случай? Какво се случи тук? В момента, в който има опит за писане в недефинирана променлива, недефинирано свойство, извиняйте, това свойство, неговото име на свойството, в нашия случай не именно, става ключа на ето този масив. Най-обикновен масив. А стойността, която сме се опитали да запишеме вътре, в крайна сметка става стойността на този масив. И по този начин нямаме дефиниране динамично на свойство, което ние не сме описали тук. Въпросът е обаче, че ние и не губим данните, защото ние ги записваме в един вътрешен масив, който може да си го контролираме и да си правим с него каквото си искаме. И сега в момента, ако се опитаме да прочетеме ето това нещо, какво ще получим? Само нотиса. Ще получим нотис, защото ние тук
сме го записали сме данните, т.е. ние нямаме загуба на данни. Ние сме ги записали в този вътрешен масив дата или там както сме си го кръстили, името няма никакво значение. Въпросът е, че след това ние се опитваме да го четем, но той не е дефиниран. И затова получаваме този нотис, че не е дефинирано самото свойство. Добре де, как тогава може да контролираме, когато се опитваме да четем от недефинирано свойство? Защото set се извиква, когато се опитваме да пишем в недефинирано свойство. Ето точно тук идва магическия метод get, който се извиква, когато ние се опитаме да четем от недефинирано свойство. И нека да видим какво съдържа name, т.е. параметъра, който получава. Name1. Какво е name1? Името на недефинираното свойство, което се опитваме да четем. И какво може да направим в този случай? Понеже името на метода, който се опитваме преди малко записахме, е станало ключ на масива, а тук получаваме същото име като параметър, тогава може да напишем следното нещо. Return this data name. Вижте какво получаваме. Получаваме съответната стойност. Защото тя вече не е свойство на самия клас. Тя не е на обекта. Това не е динамично създадено свойство. Извикало се е set, името е станало ключ на някакъв масив със съответната стойност. След това, като се опитаме в последствие да четеме същото свойство, защото ние като програмисти сме го сложили някъде отвънка и си мислим, че всичко е наред и малко по-нататък искаме отново да го извикаме, извикваме го, извиква се магическия метод get, името на свойството, което се опитваме да достъпим е параметър и ние просто връщаме стойността от този масив със съответното име. И това, което виждате в момента, е основата на един шаблон, наречен регистри, което е много полезен и много често използван. Но в крайна сметка, по този начин получаваме две много важни неща. Първо, ние не позволяваме динамично някой да ни пише свойства в класовете и в обектите и да ни потроши нещата, защото наистина има голяма опасност да се потрошат нещата. Второто нещо, което получаваме, е, че ние нямаме загуба на информация. Някой е тръгнал да пише нещо вътре. Значи това има някакъв смисъл, нали? Все пак не произволно си пишеме код. Така че не е хубаво да имаме загуба на информация. И в последствие тази информация може да я върнем обратно. Въпросът е, че това, което той се опитвал да пише е изолирано. Той е тук в някакъв си вътрешен масив, който може да го унищожим във всеки един момент и който по никакъв начин не влияе на останалите неща в класа, в наследените неща и така нататък и така нататък. И общо заето това е цялата идея към set и към get. С няколко думи. Когато се опитаме да пишем в недефинирано свойство, ще бъде извикан метода set. Name параметъра ще е името на свойството, value е стойността, която се опитваме да запишем. Това означава set, служи. Get е точно обратното. Когато се опитаме да четем от недефинирано свойство, тогава той получава един параметър и това е името на свойството, което в крайна сметка се опитваме да четем. И използвайки ето тези две функции, два магически метода, извинявайте, абсолютно не е гарантирано, че няма как някой отвънка да почне да си пише някакви свойства и така нататък. И също така нямаме загуба на информация и може да проконтролираме нещата, които са влезли. Също така, понеже това е метод, разберете, тук може да пишем каквато си искаме логика, тук ако искаме може да правим заявки към базата данни. Няма никакво значение, това си е метод. В зависимост от конкретните нужди на конкретния ви клас, конкретния ви код, тук може да имате серия от проверки в зависимост от това какво ви е дошло да направите разклонение на кода, да видите, окей, значи това трябва да направя, това трябва да направя. Това вече са дизайнерски решения, това е софтуерната архитектура. И отново казвам, тук говорим за механизма, по който стават нещата. Вече за философията, как трябва да стават нещата, е вече малко по-нататък в уроците си евентуално. И общо взето това е за този урок. Концепцията, както виждате, е изключително лесна, изключително проста, няма кой знае какво. И просто ако все пак не сте го отгаднали, ако тук примерно аз дефинирам свойството name1, нито get, нито set ще бъдат извикани, защото ние се опитваме да достъпим свойство, което вече е дефинирано. Тоест, тези два метода няма да бъдат извикани, защото тогава вече работиме с най-обикновено свойство, което сме го дефинирали и процеса на кода си е съвсем нормален. Това беше за този урок. Надявам се да сте го разбрали. Не е чак толкова сложно. Очакваме ви в следващия.